Най-сладкото чаконе, недовършена целувка, новият музикален албум на новата Теодора. Недовършена целувка, от Теодора, имаш всичко. Търсете, новият музикален албум Недовършена целувка на компакт диск и аудиокасета от Теодора и Диапазон Рекърдс. И специален подарък. Бонус. DVD с хитовете на Теодора, медийни партньори, Радио Веселина, музикалната телевизия Fan TV, Балканика Мюзик Телевижън. Ара Мюзик, Вестник Шоу и Емануела ти правят най-страхотния летен подарък. Купи новия албум на хитовата изпълнителка носещ нейното име на супер цена. Единствено сега, 14 хита на уникална цена, увери се сам. Търсете само във вестникарската мрежа до края на месец юли, със случайното съдействие на Вестник Шоу, медиен партньор, Fan TV. Яхнали, вече метлата към морето. Взели си тръпката. Ако и ти си, пълно перде. Ела да се забавляваш, заедно с нея. Ара Мюзик, Fan TV и Емануела те канят на промоцията на третия самостоятелен албум на звездата носещ нейното име, Емануела, чуй хитовете от албума на 12 юли Равда, Клуб, Част Пик, и 19 юли Варна, Клуб, Част Пик. Очакваме те, носи веселото си настроение и желание да се развихриш на дансинга, истинската, Емануела, Вишия, докосния, гост-изпълнители, Джордан, Ивена, Джина Стоева, Ангел, Дамян и Ваня, и Стефани. Очакваме те, 12 юли Равда, Клуб, Част Пик, 19 юли Варна, Клуб, Част Пик, с медийната подкрепа на Fan TV. Обичаш Теодора, искаш Теодора. Имаш Теодора, с новия й албум «Сърце не ми остана». Търси новия албум на Теодора, «Сърце не ми остана», от Диапазон Рекърдс, медийни партньори, Fan TV, Full HD и Радио Вероника. Ритъмът на сърцето. Търсете първият самостоятелен албум на най-горещото поп-фолк, Откритие Веселина, избери си, с 10 разбиращи хита, които трябва да чуете, избери си, най-якия дебютен поп-фолк албум, тройна гаранция получаваш, от Веселина. Вземете сега, невероятния дебютен албум на Веселина, избери си, на страхотна цена, от Диапазон Рекърдс, медийни партньори, Fan TV и Радио Ултра.